Здрасти! В това видео ще разгледам един доста актуален въпрос. Според мен почти всеки се пита точно това, а именно ще ми вдигнат ли заплатата или няма. И разбира се, питам за един приятел. Така, картата все още не се е разгърнала. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че въпросът ми е поставен, но реално аз все още нямам обратна връзка за това как се е развила ситуацията наистина. Развитието ще дойде след около месец, когато смятам да запиша видео продължение и да разберем за кое съм разсъждавала правилно и за кое може би не. Така че това ще бъде много полезно, както за вас, така и за мен. И сега, насладете се. Така, какво всъщност в тази карта можем да открием по отношение на въпроса? Питащият е Венера, защото асцендентът е под Телец. Венера се намира в момента в 4-ти дом, съвсем спокойна в Рак. За какво си мисли питащият? Питащият се притеснява за работата си. Защото работата тук е под Козирог, което ще рече Сатурн, а Сатурн в Рак не е в много силна позиция, което като цяло ни навежда на мисълта, че може би питащият се притеснява за работата си, което всъщност е точно така. Хайде да видим какво се случва и с Луната му. Луната отразява емоционалното му състояние. За какво си мисли тя? Луната е в 5-ти дом и се намира в Дева, което ще рече, че си мисли за Меркурий, а Меркурий управлява 2-ри и 6-ти дом в тази карта. Какви са темите на 2-ри и 6-ти дом? 6-ти дом е работната ни среда, но 2-ри дом е портфейлът и приходите, онова, което заработваме от работата си. Значи съвсем нормално е тези теми да са застъпени, щом това наистина е въпросът, който е завладял сърцето на питащият. Имаме една изключително потвърждаваща се радикална карта. Сега да видим какво се случва с работата. Работата върви назад. Ретроградна е. Тък му е навлязла в началото на Овен, където не е особено силна, но съвсем скоро ще се върне в Риби. В Риби Сатурн отново не е поставен толкова силно, обаче в Риби той вижда Венера или питащият екзалтиращо, което ще рече, че го вижда изцяло в положителната му светлина, без негативните малки отблясъци. Това е доста добър сигнал, че биха могли да вдигнат заплатата на човека, тъй като го виждат по един много положителен начин за фирмата, като актив. Сега да разгледаме заплатата. Заплатата в тази карта е Юпитер в Рак. Имаме ли нещо общо? Имаме ли аспектна връзка между заплатата и питащия, т.е. между Юпитер и Венера и Юпитер Луна? Така. Идваме в тази колонка, която ни показва всички бъдещи аспекти. Тази колонка е много важна, защото тя показва как ще се развие ситуацията. И най-вече първото, което виждаме е, че Луната има аспекти, което означава, че не е Луна без курс. А това ни кара да си мислим, че тази ситуация няма да остане в стагнация, а ще се развие на някъде. Значи, Луната има аспект с Юпитер, но малко след това има такъв и с Венера, което ще рече, че тя предава светлина от Юпитер към Венера и ги свързва. Ето, имаме една положителна връзка между двете, което значи, че може би ще вдигнат заплатата на питащия. Обаче има и още нещо интересно тук. Виждаме, че 2-ри дом или върхът му има антис към Юпитер. Това е една скрита връзка, която в момента ние не можем да видим, но я има между заплатата и портфейла на питащия, което е ново потвърждение за това, че вероятно ще му вдигнат заплатата. А сега да изчакаме търпеливо и да видим какво ще се случи. Благодаря!